добрите думи ще бъдат за един голям талант, оставил силно различима диря в историята на българската народна музика. Един голям човек, не пожалил своите сили, време, ентусиазъм, популяризирането на сътвореното от народния гений и съхраняването му в националната музикална съкровищница. Цвятко Благоев. Кавалджията с благородното сърце, големият българин и родолюбец, основателят на Оркестъра за народна музика към Българското национално радио, любимецът на народа. Цвятко Благоев е първият народен музикант, засвирил наживо пред микрофона на Българското национално радио. Годината е 1935. Завършил специалностите педагогика и философия в Софийския университет Климент Охридски, следвал в Музикалната академия. Цвятко Благоев пръв въвежда нотното писмо в народната музика. Обучавал е на солфеж много народни таланти, които сам е издирил, обикаляйки като апостол цялата страна. И не само в България, разнасял е славата на българския фолклор по света. Генералният директор на Българското национално радио, господин Радослав Янкулов, за да връчи наградата. Добър вечер, добре дошли. Просто не мога да пропусна този момент и той да бъде само връчване на тази награда, която ръководството на Българското национално радио и всички колеги предложиха, учредиха, гласуваха и нарекоха на Цвятко Благоев и, разбира се, на неговите последователи. Днес сме горди, че сме тук, отбелязваме 100 годишнината на този голям музикант и мисля, че не по-малка гордост изпитваме от това, че знаем за него, че слушаме негови песни, че знаем моменти от неговия живот, не по-малка гордост от тази, която изпитват и неговите деца. Братка Станилова и Дети Благоев. Опитах да задам един въпрос, който сам по себе си е интересен, но е малко смешен и парадоксален. Опитах Радка, коя е любимата песен на неговия баща. Веднага се учуди, защото каза, те са десетки, а може би и стотици. Не можем да говорим за любима песен. Няма да говоря за Цвятко Благоев, за него звучат песните, музиката, която той създаде и е създавал, защото става въпрос наистина за цял живот, отдаден на музиката. Този цял живот отдаден на музиката, това, което той постигна през този живот и това, което завеща на своите деца, а и на нас, разбира се, ни даде основание задължително да учредим една награда, да го наречем, на името Цвятко Благоев и сега да я връча. Кой от двамата е по-старши? Ще я връча на двамата едновременно. Ето това е нашата награда. Продължавайте да бъдете достойни негови наследници. Сигурно сме, че той се е гордял и някъде отгоре сега се гордее с вас. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, почитатели на творчеството на големия народен музикант Цвятко Благоев. Изключително съм развълнуван да съм сред вас и имам удоволствието в тази тържествена юбилейна вечер, на тази кръгла годишнина, да връчам най-високата награда, най-високото отличие на Съюза на българските музикални и танцови дейци на Цвятко Благоев, народен музикант,
кларинетист и кавалджия за цялостен принос в развитието на музикалната култура на нашата страна България. Изключително съм щастлив в този тържествен час да я връча на неговите наследници, госпожа Радка Стаменова и господин Гечо Благоев. Това е вашето аплодисмент. Чест за мен е да връча тази най-висока награда посмъртно за цялостно творчество на господин Цвятко Благоев. Да връча грамота за дарители на госпожа Радка Стаменова и господин Гечо Благоев от името на Международната лятна академия за изкуство Огънят на Орфей 2015 година, която се проведе при изключителен успех тази година, както разбрахте, в Разлог. Аплодисменти. Цвятко Благоев от община Оберчин, област Ловеч. Мястото, откъдето е тръгнал и за пръв път е засвирил, ще поднесе госпожа Величка Игнатова, председател на Общински съвет Оберчин. Здравейте, дами и господа! Имам удоволствието да ви приветствам по случай празничния концерт, посветен на 100 годишнината от рождението на Цвятко Благоев. Ние сме горди, че той е наш съгражданин и че имаме удоволствието да присъстваме на това тържество. Бих искала да благодаря на всички вас, че уважихте този юбилеен концерт, празник на празнуването на 100 години на нашия баща Цвятко Благоев. За мен и брат ми Гечо Благоев, той беше не само прекрасен музикант, любящ баща, но пример какъв трябва да бъде истински българин, истински родолюбец. За него беше много важно България да бъде известна навсякъде по света. Всичко, каквото той умее да го предаде на младите хора. Обикаляше България, за да набира български народни песни, да търси таланти, да ги обучава на слопеж, за да създаде оркестър за народна музика към българското радио и телевизия. Винаги казваше, че като се върне в България, целува земята. Гордее се, че е българин и би искал неговото дело да продължи нататък. Ние с брат ми сме много доволни, че това, което той ни научи, че за да бъде успешна тази страна, трябва да има добро образование, да има честни, достойни хора, готови да помогнат на всеки, да я дадат всичко от себе си. Доволни сме, че в лицето на ръководството на Българското национално радио ние срещнахме такава подкрепа и разбиране и готовност от тяхна страна още повече да работят за българската народна музика, да се развива, да се популяризира не само в страната, но и в чужбина, като се организират повече концерти за народна музика, фестивали, конкурси и други. Започвам моите благодарности първо към господин Янкулов, без чието голямо сърце и любов към България, той нямаше така активно да приеме тази идея и бих искала на него, както и на другите, които ще наградя, да подаря една книга, казва се България. Тази книга на два езика, на български и английски, за историята, географията, знаете, нравите, обичаите, културата на България. Това, което всеки българин трябва да има и да знае, това, което всеки българин трябва да предаде на младите поколения, на чужденците, които идват в България, всеки да знае, що е България, господин Николов. Сега като знак на благодарност бих изпял една песен на Цвятко Благоев, но тъй като почитам и уважавам паметта му и делото, което е направил,
Няма да си позволя такова нещо, защото при всички положения ще я разваля, колкото е да е хубава тя. Специални благодарности, специални заслуги има господа Божидарова. Защото това, което направихме заедно с ръководството, беше наистина нещо уникално. Подготвихме този концерт, а също и диска, само за няколко дни. Спойте, ще бъде. За мен беше удоволствие и чест, както и за целия мой екип, в толкова кратък срок действително да направим, надявам се, успешно. Надявам се всички вас да оцените и концерта, и това прекрасно тържество. Много сме горди, че успяхме да изразем от много кратък срок и диска на Свят Богоев. Така че слушайте неговата музика, наслаждавайте се и запомнете. А сега искам да благодаря на един сърцат, много сърцат човек, който прие толкова ентусиазирано идеята за диска и толкова много трудности срещна, тъй като се оказа, че всички записи на нашия баща, които са много, са на ленти, а не на дискове. И докато по-рано нямаше ден, в който да не звучеше музиката на баща ни, сутрин, следобед, вечер, било солово изпълнение, било с оркестъра на Българското национално радио или с Огърчинската група и групата на Цвятко Благоев, сега не звучи. Неговият лик беше в програмата на радиото всяка седмица. Сега вече го няма, но се оказа, че всичко е на ленти. Госпожа Монева моя. Ето сега връчвам официално диска на госпожа Станова. Искам да ви кажа, че е вълнуващо да си продуцент на народна музика и да имаш щастието и късмета в този период да бъде отбелязана една такава годишнина на първомайстора на Кавала и основател на оркестър за народна музика. Така че не беше лека задачата, много отговорна, но пък радостта от продукта, който получихме, е голяма. И аз за това благодаря на цялото ръководство на Националното радио, защото труда нашия не би бил на лице, ако те не съдействат за скорошното издаване на диска. И аз съм щастлива, че работя в Българско национално радио и мога да подкрепя със своя труд тия безкрайно талантливи български творци, които са били, все още са и ще ги има, докато тяхната музика звучи. Идеята за празнуването 100 години на нашия баща Цвятко Благоев, издаването на диска, беше на госпожа Цицърска. Така че моля да заповяда дългогодишен редактор в Радио София и в телевизията. Моля да заповяда и връча Винкес. Смъртен спомен, той беше много добър човек, мистерска вълджия и сигурно е бил много щастлив баща с такива сини баща, като Радка Ивич. Да се живи и здрави! Господин Пламен Бързински, без господин Георгиев, в никакъв случай нямаше да оставим за 3 дена да направим този диск. Моля, и понесе и на тях. Господин Почекански, много му благодаря за неговия ентусиазъм. А сега благодаря на делегацията от Угърчин за това, че са тука. Благодаря.
сега с този концерт ще завъртим колелото на историята, ще преплетем минало и настояще, за да си спомним с признателност за Цвятко Благоев. Народен най-вече, защото Богът, Богът, братя, е нашата история. Всеки да знае, кой не знае, да слуша добре и да го пази и да го уважава. Преди толкова много години в София града, голяма столица на България, все още да разнася славата на България, на България по целия свят. Целия свят да се знае, че от българския фолклор, от българската история и от българската народна музика обаво има. Имаше от кого да се уча, защото всички от нашия род по майчина и по бащина линия свиреха на някакъв инструмент. Thank you.
Благодаря.